Здравейте, ютубери и коментатори! Днес аз съм KidsDJ Team. Това е моето първо видео и ще ви покажа моя Steam акаунт, в който мога да стримвам, в Hitbox ще стримваме. И искам да ви задам един въпрос. Как е най-добре да говоря, примерно български или на английски? За мен не е проблем, но примерно хора, американци. Викат си, какво говори той, че аз нищо не го разбирам, ама харесвам как играе, примерно, The Blind of Isaac Rebirth. Хайде ди, така. И играем или с Лазарус, или с другия, който имах. Така. Или па на български, като каните хора, който си иска приятели, примерно, гледат се забавляват. След този епизод, за да не е толкова скучен, ще поговорим малко за тези игри, които имам. Ще ми напишете, ако искате да стримам, аз съм най-добре на тая и Eternal Zombie Defense. Blind of Isaac Rebirth не е много приятно, така да се каже. Не знам какво правят тази темите, затова искам да снимам на живо, като примерно някои от най-любимите ми канали. И нещо става. Върнахме се, хора, играта си била включила. И не разбирам какво стана. Така. Имам и Surge Simulator, Speedrunners, Party Mode, Signal Motion, Demo, което не знам кой ще иска да снимам. Не Serious Sam 2, Portal 2, Payday 2 Demo. Демото като искате, повярвайте. Orion Prelude, който имах и намаление май за нея. Natural Selection 2, подарък ми е. Moonbase Alpha, Loadout, Garry's Mod, Dota 2, Don't Starve Together Beta, Don't Starve, Counter-Strike, Global Offensive, The Blind of Isaac Rebirth, Archblade и моята фейворит Team Fortress. Internal Bashi, Tom Clancy's Ghost Recon Phantoms, Yet Another Zombie Defense. Мисля за това да бъде самото видео, малко така представяне от моя страна. Нека да ширвате това видео, това знам, че ви е първото видео, което говоря на български. Ще видим на какво ще стримам, ще видя днес, ще се занимавам, нещо бях болен, затова така не го са и така, че трябва, кой го пуква. И мисля за това да бъде видеото. Само поглеждам нещо и довиждане. Like, sub and share. Мир, KidsDJ.